Че усек... Знам, че ще умра. Аз винаги съм искала да бъда твоя съпруга, любов моя. Обещай ми. Обещай ми, че ще се ожениш за мен. Предлагам ти следното. Когато се възстановиш, ще поговорим. Да ги оставим сами. Ако имате нужда от нас, ние сме отвън. Уго, винаги съм мечтала да прекарам живота си с теб. И се надявах да го постигна. Сега, когато те намерих отново, но това вече няма да е възможно. Вече не. Моля те, преди да умра, поне ми достави тази радост. Ожени се за мен. Няма да умреш, Беатрис. Няма да умреш. Повярвай ми. Умолявам те. Любов моя, моля те. Умолявам те. Изпълни последното ми желание. Зададох ви въпрос. Какво правите тук? И то облечени по този начин. Госпожо Соледат, извинете ни. Нямахме намерение да влизаме в къщата ви, но бяхме принудени от належащи причини. И по належащи причини ли облякохте господарските дрехи? Гермо, това е кражба. Не, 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 това беше за заблуда на противника. Аз ще ви върна нещата, госпожо. Влязохме в къщата само защото... На мен няма защо да ми обяснявате. Тук нищо не ми принадлежи. Дължите обяснение единствено на Борис. Изобщо не им вярвам. Влезли са да крадат. Защо не ги предадеш на властите? Не драматизирайте така, госпожо. Не, госпожо, само не е полицията. Истината е, че ние влязохме в къщата, защото хората на Артуро ни преследваха. Нали? Да. Този човек ни мрази до смърт, защото ние ви помагахме. Затова неговите хора ни погнаха, за да ни хванат и да ни обесят. Не ви вярвам, Гиермо. Нито дума. Госпожо, съветвам ви да не им вярвате. Те винаги крадат. Борис, чакай. Може би е вярно. И знаеш, че Артур е много опасен човек. Може би наистина иска да им стори зло. Точно така. Тя е напълно права. Освен това, не е само господин Артуро. Доктор Макс също ни търси, за да ни убие. Защото? Защото така. Госпожо, те винаги си измислят лъжи. Не, господине, не е така. Нищо не си измисляме. Истина е. Уго. През целия си живот имах очи само за теб. Знам. Никой не те е обичал. Нито ще те обича, колкото мен. Беатрис. Нямаш представа колко съжалявам, че не отвърнах на чувствата ти. Прощаваш ли ми? Скъпи. Не се измъчвай. Знам, че за теб бях просто приятелка. Ти се влюби в Соледат. И очакваше тя да ти отвърне. Не знаеш колко съжалявам, че отдадох сърцето си на грешната жена. Любов моя, не се тързай за нещо, което вече няма решение. Ти винаги си ме обичала. Толкова силно и красиво. Прости ми. Бях несправедлив с теб. Сега можеш да поправиш грешката си. Помогни ми да умра в мир, скъпи. Беатрис. Уго. Уго, искам да си отида. С мисълта, че бях съпруга на моята единствена и истинска любов. Съпруга на най-прекрасния мъж на света, на най-красивия. Помисли си. Моля те, помисли си. Помисли. Почивай си.
Моля те, опитай се да поспиш. Да не говорим повече. Струва ми се много странно. Доктор Макс е миролюбив човек. Не виждам защо би искал да ви убие. Госпожо, не им вярвайте. Те са способни да измислят какво ли не само и само, за да се оправдаят. На тези двамата не може да се вярва. Може. Може да ни се вярва. Ние казваме истината. Просто във ваше присъствие се изнервяме. Вижте ме как треперя. Да. Вижте мъжа ми. Той също се изнервя. Направо оглупява, обърква нещата, започва да бръщолеви несвързано, да пелтечи. Благодаря, котенце, мога и сам да се защитавам. Но истината е, че ние много се страхувахме хората на Дон Артуро да не ни заловят и убият. Освен това, какво ще стане с този свят без Гиермо и неговото котенце? Борис, ако мислиш да отсъстваш от града, защо не оставиш семейство Бурке да пазят имението? Докато намериш купувач, тъкмо те ще имат подслон. Но, госпожо, не мисля... Не мисля, че е най-доброто решение. Госпожо, ако ми позволите, бих искал да поговоря за момент насаме с тях. Благодаря, госпожо. Благодаря, госпожо. Каза насаме. Кратци такива. Затова ли ви измъкнах от затвора? Гиермо? Борис, моля ви, казваме ви истината. Доктор Макс ни търси, за да ни убие. Вече го направи веднъж. Спокойно може да опита и втори път. Изобщо не им вярвай, Борис. Способни са да кажат какво ли не, за да бъде тяхното. Борис, ние сме ви верни. Да, господине. Доно го вече го няма. И сега дължим вярност на новия си господар, т.е. на Борис. И предпочитаме да преговаряме с него, отколкото с друг човек. Нали така? Добре, ще ви оставя да пазите имението. Но само защото Дон Уго ви беше благодарен за това, което сторихте за него. Но разбера ли, че са откраднали нещо? Не. Дон Борис, да не мислите, че сме крадци? Не. Борис, пак ли ще им се довериш? Само този път. Но ако ме излъжете, ще ви убия със собствените си ръце. Разбрано? Намирате се в трудно положение. Така е. Вече се досетихте, че Рита не ми е съпруга. Забелязах също, че не е единствената лъжа. Не исках да ви замесвам в това, докторе. Повярвайте, нямах избор. Не сте длъжен да ми обяснявате. Казах ви и преди. Струвата ми се добър човек и това ми стига. Благодаря. Наистина много ви благодаря. Не знам какво щеше да стане с нас без вашата помощ. Виждам, че не сте влюбен в тази девойка и въпреки това се чувствате отговорен за нея. Рита стана жертва на насилие. След това бе настанена в санаториум за душевно болни. Положението ви е доста сложно. Задължен сте към Рита или както там се казва. Да. Любовта, която Рита изпитва към мен, причини много болка. И това не е честно. Здравословното й състояние е тежко. Бихте могли да я направите щастлива, ако се ожените за нея преди да умре. Помислете. Това, което правите, е много жестоко. Не е редно да го принуждавате да се ожени, особено с такава лъжа. Никой не ти е искал мнението. Така че млъкни и не забравяй парите, които ти предложих. Вие се възстановявате и могат да разкрият измамата ви. Това няма да се случи, защото за това ти плащам. Трябва да накараш всички да повярват, че съм много зле. И след като се омъжа за Уго, ще започна да се възстановявам. Ще се излекувам. Като по чудо. Чудото на любовта. Предателство. По романа на Фелипе Перес, Господарят на Раусан. В главните роли Марио Симаро,
и Дана Гарсия. Участват още Хари Гейтнер, Сесар Мора, Вирна Флорес, Русана Фернандес Малдонадо, Луз Естея Луенгас, Херман Рохас, Виктория Гонгора и други. Оператор Едуардо Кареньо. Режисьори Маурисио Крус и Аугустин Рестрепо. Борис, съжалявам, че трябва да заминеш. Бих искала да поговоря с теб за толкова неща. Да оставим Доного да почива в мир. Аз искам Уго да почива в мир, но ти беше негов доверен човек. И вероятно знаеш много неща за него, които аз нямах време да опозная. Не си хабете думите, госпожо. Фактите говорят сами по себе си. Не говори така. Борис, ти знаеш колко страда госпожа Соледа след смъртта на Дон Уго. Винаги съм уважавал господаря си. Не бих искал да петня паметта му с празни приказки. Госпожо, да си вървим. Няма какво да говорите с ним. Ужасно съжалявам, че мислите така за мен. Какво ти е, котенце? Сърбежи ли имаш? Не ми казвай, че си алергична към елегантни рок, ли? Как ти хрумна, Гиермо? Не. Знаеш ли към какво съм алергична? Към мисълта, че тоя Енрико търси съкровището без нас. Спокойно, Буркисита. Вземи и освежи се. Не мисли повече за него. Според мен не може да се вярва на това човече. Тази история за съкровището е някаква фантасмагория. Но ти сам каза, че този Еремиас бил много, много богат. Да. Старият Еремиас имаше слава на един от най-богатите по тия земи. Так му за това трябва да е скрил някъде богатството си. Да, вярно е, вярно е. Бурки, изпускаме съкровището. Какво правим тук? Да намерим Енрико. По-бързо! Хайде! Не разбирам тези думи. Сякаш се на чущ език. Трябва да подредя буквите. Трябва да подредя буквите. Госпожа Соледат понякога ме изумява. Изглежда толкова искрена, сякаш наистина скърби ужасно по загубата на Доного. Сякаш наистина го е обичала много. Несъмнено е коварна жена. С това ангелско личице всеки би измамила. Не ми казвай, че и ти повярва. Странно е, че ни даде имението Монтенегро. Ако наистина е имала такъв интерес към състоянието на Доналд Сидес. Не, не. Не, Марина. Това имение е много скъпо. Защо ще иска да се отърве така от него? Един бог знае какво се върти в главата й, но че е предателка, предателка е, Борис. Или всъщност е обичала господаря и това, което ни казва, е истина. Не. Ако тя обичаше Дон Уго, нямаше да се омъжи толкова бързо за Доналд Сидес. Омъжи се за брат му. Не я оправдавай. Не го прави, Борис. Мисля, че си права. Те двамата винаги са мамили господаря и тя чака дете от Доналд Сидес. Соледат е бременна. Бременна? Важно е да знаете, че детето, което чака, е от Алсидес де Медина. Обещай ми. Обещай ми, че ще се ожениш за мен.
Здравословното ѝ състояние е тежко. Ще я направите щастлива, ако се ожените за нея преди да умре. Помислете си. Урсула, не се мръщи. Не можеш да ми се сърдиш цял живот. Простете, но съм много ядосана на Борис и Марина. Вие трябваше да ги сложите на място. Те мислят, че съм предал Луго. Не мога да ги съдя. Той беше техен господар и те много го обичаха. Гъще, как мина? Уреди ли нещата с този човек? Плати ли му? И то пребогато, госпожо. Какво имаш предвид, Урсула? Госпожа Соледат реши да даде на Борис имението Монтенегро. По-скоро да го подари. Какво си направила, дъще? Мамо, казах ти, че няма да приема нищо, което е било на Алсидес. Но как ще му даваш имението? Знаеш какво финансово положение се намираме. Това имение струва много пари. Мамо, почакай да ти обясня. Не, трябва да развалиш уговорката. Няма да ти го позволя. Нищо не може да се направи. Подписах документите и ги предадох на Борис. Няма връщане назад. Съжалявам. Естер, дъще, най-сетне една добра новина. Трябва да вземем от гарата сестра ми Антония. Получих телеграма, че с радост идва да се грижи за теб. Толкова отдавна не съм виждала Леля. Да отидем всички да я посрещнем. Не, госпожице. Днес имаше прекалено много емоции, а лекарят каза да пазиш покой. Така че ще си останеш у дома. Влизам за малко и тръгвам, Естер. Допусна непростима грешка. Заради твоята гордост ще трябва да живеем всички в бедност. Какво разочарование, Соледат. Мислиш ли да кажеш на Дон Уго, че зае пари на госпожа Соледат? Разбира се, парите са негови, не са мои. Но ми се струва, че Дон Уго ще се доса, когато разбере, че си взел пари на тази предателка, за да плати дълговете на брат му, който не беше особено добър с него. Никога не съм крил нищо от господаря. Но аз го казвам заради здравето му, за да спестим ядове, Борис. Мисля, че си права. Няма да му казвам нищо. Така е по-добре. Виж, хубав е, нали? Прекрасен е. Но внимавай да не го види до Луго. Трябва да направим всичко възможно да забрави госпожа Соледат. Иначе този спомен може да съсипе живота му. Както кажеш. Как е тя, докторе? Състоянието ѝ все още е критично. Няма подобрение. Любов моя, тук ли си? Тук съм, но не се вълнувай, моля те. Тук съм. Достатъчно ми е да те видя, за да се почувствам щастлива. Имам добра новина. Ще се оженя за теб. Намерихте ли солидно доказателство по случая Артуро де Линарес, за да го представите на съдията? Работя по въпроса, но хората на този престъпник са му уверни. Никой не е проговорил, но е въпрос на време. На време? Времето свърши. Без доказателства не мога да го задържа в ареста. Доня Гладис де Линарес може да ме съди за злоупотреба с власт. Какво става, господин прокурор? Не се поколебахте да обвините Уго де Медина за изнасилването на Беатрис де Линарес, знаеки, че е влиятелен човек, а сега се страхувате от един бандит. Въобразявате си, Дуарте, просто се придържам към закона. Какво искате да кажете? Че не мога да ви чакам. Нямате доказателства срещу Артуро де Линарес, освободете го. Допускате голяма грешка. Подчинете се, инспектор, или ще говоря с съдия Фернандес да ви накаже за неизпълнение на заповед. Сериозно ли говориш? Да. Ще се ожениш за мен? Още днес ще потърся нотариуса на града и ще се оженим. Аз съм най-щастливата жена на света. Поздравявам ви, Себастиан. Постъпвате правилно.
Прокурорът нареди да ви освободя. Можете да си вървите. Знаех си, че рано или късно ще осъзнаете, че допускате грешка. И ще ме пуснете. Ако зависеше от мен, щяхте да останете тук. Знам, че не сте невинен, но ще събера нужните доказателства и тогава... И тогава ще видим, Дуарте. Предупреждавам ви, че при първата грешка ще ви арестувам отново, Артуро. Ще видим кой ще падне пръв, инспекторе. Надявам се с идването на Леля, майка ми да се успокои и да осъзнае, че постъпих правилно с имението Монтенегро. Кой знае? Доня Естер не е като вас. Всъщност, никой не е като вас да подарите такава къща. Тази къща не е моя. Освен това, майка ми трябва да разбере и да уважи решението ми. Но сега най-важно е идването на Леля ми. Имам лошо предчувствие с това гостуване. Госпожица Антония е труден характер. Не. Аз съм щастлива, че идва, защото ще се грижи за мен. Мисля, че с нея ще бъда по-спокойна. Радвам се за вас. Леля ми е добър човек. Имам прекрасни спомени от ваканциите, които прекарвах при нея. Тя ме научи да плета. Сигурно ще оплетем цял куп дрешки на бебето. Предполагам, че с идването на Леля ви аз повече няма да съм ви нужна. Може би е по-добре да си отида. Не. Урсула. Урсула, ела. Не искам да ревнуваш. Няма за какво. Ти си най-добрата ми приятелка. Ти си моята довереница, моята вярна другарка, единственият човек, който знае всичките ми тайни. Ти си ми като сестра. Тази къща винаги ще е твой дом. Кълна ти се. Благодаря. Но аз мисля, че с идването на госпожица Антония нещата няма да са толкова лесни, колкото си мислите. Естер, ето и Антония. Ела. Антония, сестрички, добре дошла. Благодаря, Лукас. Антония, радвам се да те видя. Аз също много се радвам да ви видя. Лукас, изглеждаш малко състарен. Животът не е бил благосклонен към теб. Какво говориш? Как си ти? Снахичке, ти си се запазила същата. Когато получих телеграмата ти, много се изненадах, че Соледат се омъжила и вече чака дете. Защо не ми съобщихте за сватбата? Знаем, че не обичаш да напускаш дома си. Напоследък си... Криете ли нещо от мен? Не, разбира се, Антония. Винаги си толкова мнителна. Естер, не е ли редно да кажем истината на сестра ми? Не, Лукас. Все ще намерим време да й кажем. Какво да ми кажете, Естер? Става дума за Соледат, нали? Не разбирам какво иска да каже с това Дон Еремиас. Не. Няма никакъв смисъл. Да видим. Малтикус, Даяна, Абитус, Сарата, Вола, Леке, Артус, Верте, Катинес, Рака, Декесече, Дашба. Земята се разтресе! Земята се тресе! Краят на света! Кванах го, ето го! Добра работа, Гиермо. Какво си мислеше, че ще ни оставиш без съкровище? Пуснете ме! Не. Къде е хартийката, която измъкна от раковината? Не чуваш ли? Котенцето те пита, къде е хартийката? Къде е хартийката? Виж, Гиермо, вземи му я. Не. Не го четете. Не, ще стане лошо. Моля ви, не го четете. Не дей. Стига глупости. Още не се е родил мъжът, който да ми казва какво да правя. Точно така, още не се е родил.
Маотикус, Даяна, Абитус, Сарата, Леке, Артус, Верте, Катинес, Рака, Декесче, Дашба. Предупредих ви! Котенце, какво става? Какво? Не знам как го постигна, но с помощта на твоя приятел журналиста, инспектор Дуарте, противно на волята си, ме освободи. Казах ти, че приятелят ни има големи връзки и можем да ти помогнем. Безкрайно съм ти задължен. Не само си красива жена, но и дръзка, което ми се струва неустоимо. Радвам се, че си на свобода. Убедена съм, че майка ти ще е много щастлива да те види. А, майка ми, да, със сигурност. Но предполагам, че можем да станем приятели. Как смееш? Не ме вземай за някой друг, Артуро. Елойса, ти ме харесваш. Иначе нямаше да ми помогнеш. Мислих, че си кавалер. Но явно съм сгрешила. Сигурна ли си, че си сгрешила? Достатъчно. Много съм разочарована от теб. Моля те, върви си. Браво, браво, браво. Беше великолепна. Мислиш ли, че го убедих моминската си чест? Е, струва ми се, че малко прекали. Не се ли боиш, че ще го подплашиш и няма да се върне? Нищо подобно. Съвсем скоро Артуро де Линарес ще е в краката ми. Ще се омъжа за него и ще измъкнем добър пай от богат. Значи Елойса ти е помогнала да излезеш от ареста. Точно така. Елойса и нейният приятел, журналистът. Това говори добре за нея. Личи си, че си много приятен, синко. Майко, Елойса е красива жена. Освен това, има класа. Но не съм сигурен, че искам да я отведа до алтара. А би трябвало. Бракът е въпрос на изгода. Щом тя е достойна за теб, трябва да я ухажваш. Елойса е тигрица, която има нужда от опитомяване. И ще бъде моя. Но не очаквай да я превърна в своя съпруга. Ерико, не се бой. Няма да ти сторя зло. Дон Еремиас! Защо се страхуваш? Винаги си ми бил като син. Дон Еремиас, но вие как се върнахте от отвъдното? Ти ме върна. Благодарение на теб съм тук отново. Произнесе заклинанието, развали магията и освободи душата ми. Виждаш ли, сега мога да се движа? Не съм прикован на инвалидна количка, както приживе. Ела, да идем в убежището ти. Ти гониш. Това, което ми разказвате, е ужасно. Значи това същество в утробата на Соледат не е дете на покойния съпруг, а е плод на греха. Не е нужно да се изразяваш така крайно, Антония. А вие как бихте нарекли този позор? Грешка на младостта. Нещо, което никога не биваше да се случва. Разбира се, че не биваше да се случва. Винаги съм ви предупреждавала. Бяхте прекалено меки във възпитанието на Соледат. И сега всички плащаме последиците от греха й. Соледат бе просто жертва на любовта. Да, на един мъж, който се възползва от невинността й. Сигурни ли сте, че никой не знае, че детето, което чака, не е от съпруга й? Да, сигурни сме. Всички мислят, че е бременна от мъжа си. Поне има нещо добро. Помолихме те да дойдеш, за да се грижиш за дъщеря ни, за да си до нея. Знаем колко много те обича. И аз се обичам. Но ви уверявам в едно.
Няма да намеря покой, докато Соледат не влезе в правия път. Няма да се спра, докато племенницата ми не влезе в правия път. Уверявам ви в това. Не разбирам защо ми поставихте всички тези загадки. Не знаете какво преживях. И то за какво? За да ви измъкна от отвъдното. Мислех, че ще се зарадваш да ме видиш здрав и прав. Радвам се, Дон Еремиас, радвам се. Но вие ми говорихте за някакво тайно съкровище. Малко съкровище ли е това, че ме намери? Благодарение на теб се върнах към живота и то, виж, със силни и чевръсти крака. Дон Еремиас, Дон Еремиас, не се дръжте като малко дете, моля ви. Дон Еремиас, не сте на възраст да правите разни такива неща. Дон Еремиас? Божичко? Дон Еремиас? Дон Еремиас? Виж ме, Ерико, сега аз съм твоето съкровище. Лелю, Лелю, колко се радвам да те видя. За жалост не мога да кажа същото, Соледат. Моля? Родителите ти ми разказаха всичко за срамното ти поведение. Но, Лелю... Попетни честа на семейството. Потъпка името Обрегон. И сякаш това не стига. Но и чакаш дете на греха. Съжалявам, че бях толкова сурова със Соледат, но не можах да се въздържа. Урсула, заведи Антония в стаята й. Последвайте ме, госпожице Антония. Извинете. Мисля, че беше прекалено жестока. Ще трябва да говоря с нея. Не, не. Аз ще го направя, Естер. И на мен не ми харесва как говори със Соледат. Ако ще остане вкъщи, трябва да промени отношението си към дъщеря ни. Взех фалшивите документи на Тон Уго. Трябва да се върнем в Алкала. Тревожа се да го оставям дълго време сам. Дон Уго, ще е добре. Защо не помислиш за нас двамата? Не. Не, не. По-добре да тръгваме на път. Нашите близки приятели са далече, затова бих искал вие и сестрата да станете наши свидетели. С удоволствие. Готово ли е всичко? Можем да започваме. Къде е булката? В стаята. Заповядайте, моля. Възхищавам ви се. Тя заслужава тази последна радост. Роса Мария, къде е пациентката? Не знам, докторе. Излязох само за миг. Не дей, само ще се нараниш. Вързана си здраво. Не забравяй, че си само моя, Беатрис. Не можеш да ми спягаш. Един от пазачите го е видял да излиза облечен като санитар. Затова не го е спрял. Иска да се срещна с него и да му дам откуп за нея. Да съобщим на властите? Не, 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 докторе. Тя е много зле. Всяка погрешна стъпка може да е фатална за нея. Но как ще се изправите сам срещу този бандит? Може да ви рани и даже да ви убие. Трябва да поема този риск. Не искам повече никой да пострада. Извинете ме. Защо, Антония? Беше много сурова с дъщеря ми. Не ми харесва как се държа с нея. Мен също ме заболя. Но трябваше да го направя, Лукас. Някой трябва да каже очите на Соледат, че е извършила грях и че трябва да се покае. Сестрице, какво става с теб? Различна си. Не си същата. Много си сурова, крайна. Незгодите закоравяват сърцето. Последните години не бяха лесни за мен. Но това са неща, за които не смятам да говоря никога. Мога само да ти кажа, че... изгубих всичко, което имах.
Господи, господи! Къщата, в която живеех, я продадох. Затова, когато ми изпрати телеграмата, реших да дойда тук. Ти си единственото, което ми остана, Лукас. Сестрице, Антония, чувствай се у дома си. Можеш да останеш колкото поискаш. Не сме в особено добро финансово положение, но ще се справим. Ще видиш. Лукас, ти си добър брат. Обещавам да се променя към Соледат. Но вие също трябва да признаете, че този хаос е по ваша вина. Не хапнахте нищо, госпожо. Нищо. Не обръщайте внимание на Леля си. Изглеждаше друг човек. Не съм вярвала, че ще чуе подобни думи от Леля си. Каза, че съм предала родителите си, че детето ми е плод на греха. Не исках да бъда жестока с теб, Соледат. Казах ти всичко това именно, защото те обичам много. Остави ни насаме, момиче. Племенницата ми и аз трябва да си поговорим. Съкровището наистина съществува. Значи не сте ме излагали? Не, разбира се, знаеш, че обичам да се шегувам. С това шега не бива. Къде сте скрили съкровището, Дон Еремиес? Трябва да разчетеш знаците и те ще те отведат при него. Знаех си аз. И сега какво трябва да направя? Да ми помогнеш да спечеля рая. А, не искате ли още нещо? Да ви сваля слънцето и звездите, за да си приказвате с тях? Това не е шега, Ерико. Трябва да спечеля рая. Ти ще ми помогнеш, вършейки разни неща, а в замяна ще получиш съкровището ми. Сега ще имаш една прекрасна мисия. Да пазиш Соледат де Обрегон. Хубавата госпожа. Животът на Соледат и на дъщеря й са в опасност. Затова искам да си до тях и да ги пазиш. Обещай ми. Един момент, Дон Еремиес, един момент. Защо е този интерес към хубавата госпожа? Не исках да бъда жестока с теб, Соледат. Идвах от дълъг път, бях уморена и новината ми дойде като гръм от ясно небе. Думите ми се изплъзнаха от устата. Мислих, че ще се радваш да ме видиш, Лелю. Разбира се, Соледат, радвам се. Но ти познаваш моите възгледи за здравия морал и християнските принципи. Значи, да се влюбиш е грях. Лелю, това, което изживях с Уго, бе най-прекрасното, което можеше да ми се случи. Само ако го познаваше, щеше да знаеш за какво говоря. Разбирам те повече, отколкото си представяш. Но това не означава, че е редно. Не се безпокой. Ще имаме време да си поговорим за тези неща. Това означава ли, че ще останеш? Да, дъще. Ти чакаш бебе. А това бебе се нуждае от много грижи. Почивай си, Соледат. Трябва да възстановиш силите си, за да отгледаш това създание. Лека нощ. Лека нощ. Ти какво правиш тук? Чакам да не би госпожа Соледат да има нужда от нещо. Тя вече спи. Върви да си лягаш. Съжалявам, Соледат. Но когато това създание дойде на бял свят, няма да остане при теб. Той е плод на греха и ще донесе само нещастие. Лично аз ще го изтръгна от ръцете ти. За благото на всички. Защо е този интерес към хубавата госпожа? Сега не мога да ти кажа.
Ще разбереш, когато му дойде времето. Трябва да знам, ще изпълниш ли мисията. Разбира се. Хубавата госпожа е добра, искрена жена. Как няма да й помогна? Когато настъпи часът, ще получиш не само съкровището, но и много други неща. Ще бъдеш смаян, вярвай ми. Ще бъда смаян? Ще имам всичко, ще стана милионер? Разбира се, че ще ви помогна. Разбира се. Дон Еремиес? Господарю? Дон Еремиес? Какво ти става? Познай какво, проклетникът от бакалията не иска да ми даде на кредит. Каза, че ще ни изпрати продуктите, когато му платим дължимото. Кретен. Ще му дам да се разбере. Еркулес, моля те, всичко решаваш си умруци. По-добре намери Ерико. Казах ти 100 пъти. Това джудже изчезна. Проклятие! Не искам да съм бедна. Няма да го понеса. Не мога да се върна в мизерията. Трябва да измисля нещо. Беше прекрасно. Бих искала никога да не свършва. Борис, обичаш ли ме? Разбира се, че те обичам. Ти си много красива жена. Освен това ми доказа колко си смела. Разбира се, че те обичам. Аз също те обичам. Но се боя, че се излагаш на толкова рискове с Доного. Аз купнея да се омъжа, да имам деца. Не искам да ти се случи нищо. Не се безпокой. Нищо няма да ми се случи. Обещавам. Трябва да те откъсна от Доного. Когато продадеш имението Монтенегро, ще те убедя да задържим парите и да заминем далеч. Беатрис. Фабио. Фабио. Уго. Уго, любов моя. Любов моя, къде си? Какво ти се е случило, любов моя? Какво има?